Здравейте, мили дами! Вие сте с Мама Гуру. Аз съм Невена и вярвам в гуру силите на всяка мама, повече отколкото тя вярва в тях. В днешното видео на Мама Гуру ще ви разкажа за едно супер вълнуващо събитие в нашия живот. Това именно е отказването от биберона на нашата малка сладка Аделина. За тези от вас, които не ме познават, аз съм майка на малката Аделина, която вече е на цели 2 години. И така, темата на видеото ни е посветена на отказването от биберон. Първо искам да кажа, че аз съм фен на използването на биберон за лагалка, когато нашето маниче има нужда да задоволява своя сукателен рефлекс. Нашата малка сладка Аделина беше кърмаче от своето раждане до навършване на 1 година и 8 месеца и въпреки това в моментите, в които тя не получаваше своята доза майчино мляко, имаше нужда да лапа нещо. Виждах това нейно желание, защото се опитваше да си смуче пръстчетата. Освен това тя имаше и много силни колики и поради всички тези обстоятелства ние решихме в един момент да започнем да ползваме биберон за лагалка. Това се случи малко след нейното раждане, може би около 1-2 седмици след това. Когато започнахме да ползваме биберон, бебето ни беше почти през цялото време с тази биба. Единствено не ползваше биберон, когато тя самата не желаеше да го смуче. Ако го извади и го хвърли, което се е случвало, не съм ми го давала повече. Също така тя спеше с биберон и през нощта, освен в моментите, в които не го изплюваше и не си го търсеше, което в началото беше рядкост. Въпреки това, някъде около 8-9 месец на Аделина започнахме да ограничаваме ползването на биберона. Просто се опитвах да не го давам въобще, ако тя самата не го потърси. Така постепенно стигнахме до това биберона да се използва само за сън. Около 9-я месец спряхме да ползваме активно биберона през деня, в моментите в които тя не го търси, а малко преди да навърши година, някъде в 11-я си месец, Аделина престана изцяло да ползва биберон за лагалка в будно състояние. Преминахме в един момент към спане веднъж на ден и естествено нощен сън, и в двата случая на сън аз си давах биберона за лагалка. Защо ви разказвам всичко това? Смятам, че плавният преход от използването на биберон към приключването с ползването на биберон е много важен, поне при моето дете това беше така. Аз забелязах, че около година и половина тя започна да изгражда категорично отношение положително към своя биберон и да си го търси сама и да настоява за него, когато дойде време за сън. Дори сме опитвали да ни го даваме веднага, щом си легне, за да видим каква ще е нейната реакция, и точно на тази възраст реакцията й започна да става много бурна. Затова, когато тръгна на ясла, там първо лелите успяха да направят пробив, като още от втората седмица след старта на яслата спряха да й дават за лагалката през деня по време на обедния сън. Така или иначе аз им бях дала инструкции, че докато е будна, Ади не използва биберон за лагалка и те се съобразяваха с тези инструкции и не й даваха биберона. Малко преди коледните празници обаче Ади се разболя и се наложи да остане дълго в къщи и тогава след този престой тя се върна на ясла отново с малко затруднение. Както съм разказвала във видеото посветено на първите дни в яслата, Ади плака сутрин на раздяла 4 дни, на 5-я ден приключихме с плача и тя започна да се чувства доста добре в детското заведение. Обаче след този престой от около близо месец в къщи, защото болестта й се сля с коледно-новогодишните празници, тя се върна с голямо нежелание на ясла и пак имаше 1-2 дни за адаптация. Тогава отново започнаха да й дават там биберона за лагалка на обяд. Аз така или иначе не съм спирала да й давам биберон за сън, защото вкъщи тя отказваше да си легне без да получи своя биберон. Но след този случай, в който лелите в яслата бяха успели да се преборят с нея и да спрат да й дават биберона на обяд, аз започнах много да й говоря за това, че тя вече е голяма, че е чудесно, че не се търси бибата на яслата, че и вкъщи трябва да е така, че вече има зъбки, които ще се изкривят и ще има проблеми, ако продължава с този биберон и всякакви други такива неща. Също така, в едно предходно видео, посветено на приказките за деца, ви разказах за това, че аз много често използвам някакви измислени от мен разказчета, историки, за да мога да й предавам важни според мен съобщения. Именно по този начин започнах да й втълпявам, че има деца, които така са били много привързани към своите биберони, но след това са срещнали по-големи деца, които са им разказали някои свои преживявания, свързани с бибероните, и те са спрели да ги ползват. И така,
благодарение на нашите герои, благодарение на всички разговори и плавния преход, на 3 март, навръх нашия национален празник, ние спряхме да ползваме бибероните, като на обяд просто ни дадох биберон, казах и, че ще спим без биба, бях и говорила за това няколко дни предварително и исках да видя нейната реакция. И след това, когато се наспа добре, заспа без да плаче, без да се върти кой знае колко, след като се наспа без биберон, аз я похвалих, казах и, че тя заслужава подарък и отидохме с баща и с Ади, хвърлихме тържествено бибероните в реката и после заминахме да й купуваме подаръци, с които да я наградим за това голямо геройство. Тя беше много доволна от себе си и тъй като вече е голяма и супер осъзната, има ясен спомен за това къде се намират нейните биберони. Ние казахме, че реката ще ги отнесе при едни малки рибки и сега рибките ще си играят с тях и ще си смучат бибероните и тя е много доволна от този факт. Съответно, всеки път, когато тя се сети за бибероните, сама си казва, че бибите са в реката и тя няма да ги търси повече. Нямаше кой знае каква драма, след като изхвърлихме бибероните. Определено от тогава до ден днешен заспива с една идея по-трудно. По принцип, преди да оставим биберона за сън, ние нямахме никакъв проблем с скорострелното заспиване. На нея й отнемаше максимум 15 минути, поне с мен, да заспива. Когато татко я приспива е малко по-различно положение, защото там падат едни игри, едни забавления, но когато е с мен, дисциплината е желязна и заспиването се случва до 10-15 минути, както казах. Но откакто хвърлихме бибите, забелязвам, че е малко по-трудно да заспи. Може би първите 1-2 дни това се забелязваше наистина много отчетливо. Повече се въртеше, имаше момент, в който се изнервяше и се налагаше да я успокоявам, но не е дало кой знае какво отражение. Освен всъщност едно друго нещо, което сега се сещам, и то е именно това, че се буди през нощта и иска да си легне при нас. Тъй като според мен това е израз на нейната нужда от успокоение, което тя се е набавила с биберона, а сега след тази рязка промяна съответно има нужда да си набави чрез близостта си с нас, ние си я вземаме в нашето легло и така прекарваме нощта до сутринта. Снощи обаче тя въобще не се събуди, спа си непробудно, заспа доста по-лесно от обичайното и не сме имали проблеми. Надявам се тази тенденция да се запази. Ето сега на обяд отново не сме имали проблем с приспиването. Легна си, подреди си куклите и след като се търкулна и реши, че вече е готова за сън, си заспа без да пита за бибероните. Вече са минали около 2 часа и тя спи непробудно, така че явно вървим в правилна посока. Мили майки, надявам се днешното видео да ви е дало една полезна гледна точка за отказването на бебето от биберон за лагалка. Също така се надявам да ви е окуражило да предприемете тази решителна крачка в правилната посока, когато дойде моментът за вашето детенце. Искам да приключа с това, че според мен не е правилно да се избързва с махането на бибата, ако детето я търси, ако плаче, не е необходимо да причиняваме на него и на себе си такъв голям стрес, просто защото хората ни казват, че това е ужасно поведение, такова голямо дете да ходи с биберон. Смятам, че всяко дете си преживява тези неща по различен начин и ние като майки, като родители, можем да усетим най-добре сигналите за това, че той е готово да се откаже от своя биберон. Ако наистина оцелим правилния момент, според мен няма да има голяма драма, детето много по-лесно ще се адаптира към това, че вече не използва биберон и на себе си, разбира се, ще спестим много неприятности. Не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал Мама Гуру и да ме последвате в Instagram, където ежедневно споделям любопитни моменти от нашия живот с малката Аделина, моя мил съпруг Велизар и нашата космата Клара. И накрая, но не и по значение, не забравяйте да влезете на моя уебсайт bgmama.guru, където пиша най-различни интересни неща и се надявам оттам да държа гореща връзка с вас чрез този нов канал за комуникация. Чао и до нови срещи, мили майки гурута!